Повече от половината от работодателите в страната няма да наемат нови хора до пролетта. Всяка пета фирма мисли дори да съкращава служители, а близо 30% не очакват промяна в броя на служителите си. Като региони единствено в София и Русе работодателите декларират готовност да назначават още служители. Данните са на Българската конфедерация по заетостта и са от октомври месец. Оказва се, че и сегашното състояние на пазара на труда е най-лошото от пандемичната 2021 година до сега. Каква е причината да имаме такава картина? Ще ни каже сега Виолета Русенова, която работи по темата. Добър вечер, Вили. Добър вечер. В проучването са анкетирани близо 1200 фирми в цялата страна и изследването се прави на всеки 6 месеца. И така, едва всяка четвърта фирма все още не е решила дали да наема или да съкращава от своите хора. Едва 24% същият процент са и работодателите, които прогнозират да наемат нови служители. Проучването мери и още един показател – коефициента на заетостта. Той е едва 4% и е на най-ниското ниво, откакто въобще се правят такива изследвания за последните 3 години и половина. Стойността му се изчислява, като от броя на работодателите, които решават да увеличат работната сила, се извади броят на тези, които планират да намалят. Но какви са данните на пазара за заетостта и какви са реалните нужди на бизнеса у нас, разказваме сега. 4000 са мебелните компании у нас, но все по-малко са желаещите да работят в тях. 1000 шкафчета средно на ден излизат от тази мебелна фирма в Русе. Управителят ти обаче се сблъсква с проблем. Няма кой да работи. Принуден е дори да търси кадри от трети страни. Заплатата, която дава, е малко под средната за страната, която сега е 2300 лева. Заплатата не пада под 2000 лева. Не мисля, че заплащането е проблем, а според мен е тежката работа. Тоест всички предпочитат да работят нещо леко, инфлуенсъри, клипчета и такива неща. Вие как се справяте тогава? Ами с постоянни реклами за търсене на работа, набиране на работници и сега последното ни така начинание е внос на работна ръка от Непал и Бангладеш. Официалната статистика сочи, че безработицата в страната се е понижила до 5,3%, което според експерти изправя пазара на труда на ръба, а според бизнеса тези данни са манипулирани. На всеки 100 излизащи от пазара влизат само 61. Тоест, когато няма свободна работна ръка, с която бизнеса да работи, е съвсем нормално той да почне да буксува. Безработицата е ниска само по статистически цифри. Това много лесно се манипулира с временна заетост. Едни неквалифицирани хора отиват на неквалифицирани длъжности за кратък период от време, които са в обществения сектор. Никакви изисквания към бъдещите си служители няма и Димитър Бакалов, който има верига от закусвални в Благоевград. Просто няма никакви работници, защото всички знаят, че работната ръка е изчезна. Останаха тук в града учениците, децата, останаха някои мързеливи и останаха пенсионери. Друго няма. Заплатите при мен не е тайна. 50-60 лева надница, плюс осигуровката, някъде близо 1800-1900 лева. Националното проучване на пазара на Българската конфедерация по заетостта показва, че в промишлеността, IT-сектора и търговията отчетеният спад е сериозен. Общо картинката на фона на политическата несигурност имаме и голям процент работодатели, които не са сигурни какво би се случило. Той също се вдигна този път. Решението е никакво. Свиваш се, свиваш, докато издържиш. И когато дойде момента вече, че няма никого, затваряш. Работодателските организации виждат съвсем друго обяснение в свиването на пазара – повишението на заплатите. Резкият темп на нарастване на работните заплати, както на минималната, така и на средната през последните години, който се движи между 15% и 20%, при нормален темп в българската икономика до 2022 година между 6% и 9%. Данните показват все пак и че най-голямо търсене през следващите 6 месеца ще има в сектор транспорт.